тава е... Не стреля, не мога да се усича. Чакай, че забрави се. Ще ти убия магаре. Магарето му няма нищо, ей. Той в дитински ред ма целей. Човек, му се точа му. Искам си... Къде ми измина конюра, човек? Може да мърт с телета. Аз го убих. През него му... Гледай го, ей. Нечестен. Не, не си честен. Що? Петля ми даваш след той. Де ти играеш по правилата? Петля, де ти играеш по правилата? Не, бе. Ще се тръгна, Енчо. Ще се съм убил от пет. Гледай го. Е, така ли ще прекрачи първата битка? Не, интересен ще. Дай ми меч. Сега ще ги върна. А те тъй тър? Живее. Това е PvP. А, PvP е не е тука. Чакай, че тъпото зомби му запаля. Тъпото зомби и сега ще умри заради това зомби. Аре бе, на едно сърце ще подсилимо. Не, я по-убия сега. А, гледай! Гадня. Искам да изпиш, че си умил от мене. Не, не, не дей, не дей. Чекни, но не ми... Сега трябваше да съм то убил, но някой тъклен пак не оба. Стои бедният човек да си вземе поне нещата. Къв си ти, ще му убиеш така без чест, без оръжие. И бас как била, бе. Иде сами нещата, бе. Всичките люги във рамръсник. За това път се срещи. Ай, сръце, се бим, искаш. Що ще омари? Обикаля ми да се бим с ръце. Ай, дай се. Три, две, едно, старт. Първа, втора, трета. Чакай, да нали сръце, бе? А що сърце, бой? Четвърта, петта. Сърце, бе. Сърце, бе, тъпак. Няма сърце. Ама е сърце, бе. Не ми би коня. Сърце ти казва. Не ми би коня. Заседнах нещо. Не! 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 Мръсник се ще се платиш. Без тумана. Няма тука. Трябва да направим гробище за конето. Това е твърде жестоко. А за ти как че искам да има супер локоле. Ай, боле. Чакай, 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 че са на две сърта. Три, две, едно. Сърт. Ма без лук. Да бе, без лук. Да бе. Няма без лук. Няма, аз нямам лук, ето пак. Е, как нямаш лук? Нямам. Я не ми се прави. Ой, ламе, тук е на фърма. Мръсник! Мръсник, как да го бадна то? Бан! А, не, лепко.